Здравейте, YouTube! Сега снимам в един супер як сървър на Minecraft 1.7.2. Една секунда само. Така отвори Minecraft. Така. Се разлага. Сега ще мачанка. Това е спална. Тук това тук е някакъв юзър, сега да покажем ларпа. Първият ларпа е ларп казино. Лаги, аз не пише правилно. Казиното. Така четете тук и ще изберете малката игра. Ето да. Не се такова диспенсъри, админите ви дават. Сигурно не знам. Така. Мъкни. Няма да го да снимам. Извинете за този. Само една секунда. Това е Warp Event. Warp Event. Това е евента. Тук е нещо като Jump Event. Следващия Warp. Warp Free. Да вземем Free Item. Free Cobblestone, Free Wood. Това яко. Кетчупи. Китсаут. Не искам сега се върши. Тук фри глас. Не искам да съм. И пъс го прави. Да, вече снимам само с фантазията. Warp. Сега Warp Jump. Много добре измислен евент е Jump евента. Jump евента е над евента. Отиваме на Warp Shop. Като килвате зомбите и такива, много да получавате. Така, Gold Call и тук си пише, ще разгледате. IP-то ще бъде в описанието. Имаме на трейд и да прекъсваме, да спираме с първи епизод. Welcome to our trade. Така, това е трейда. Влезете и трейдвате айтеми. Тоест трейд, значи, например, аз пиша, продавам 10 голден епълки. Той вика, аз му казвам, разменим 10 голден епълки за един диамант. И, например, тук админа идва, вижда инвентара, казва, че всичко е окей
и трейдваме. Да. Това смятам да бъде за първи епизод. Вече от втори може да си няма Солнера или Конера или... Но... Да ще стане... И така, това беше от мене до другия път, хора. Ето го и админа Уртър да каже бай и чай и от мен до другия път.